Служители на Българската агенция по безопасност на храните и практикуващите ветеринарни лекари извършват инвентаризация на животните в стопанствата в цялата страна. Информацията обяви заместник министра на замеделието, храните и горите, доктор Янко Иванов, на среща с замеделски производители в Благоевград. Целта на проверките е да стане ясно има ли и колко са виртуалните животни във връзка с приема по директните плащания за кампания 2019 година. Ветеринарите ще проверяват и паспорти, и ветеринарно-медицинските свидетелства на животни и отразяването им в интегрираната информационна система на Българската агенция по безопасност на храните. Трябва да има справедливо и ефективно разпределение на средствата, които се дават на животновъдите, допълни заместник министърът.